Малко след като представи приоритетите си и екипа си, служебният вице-премьер по управление на европейските средства Атанас Пеканов вече е при нас. Здравейте. Здравейте, благодаря за поканата. Първо обаче ще покажем междинни резултати от днешния въпрос за европарите и как могат да бъдат използвани тези пари. Виждате как изглежда в момента вашето гласуване. Уважаеми зрители, продължавайте да споделяте мнението си, а в края на предаването ще се върнем към резултатите, ще ги анализираме заедно с господин Пеканов. Започвам обаче към това, което чухме преди малко по отношение на Газпром. Завили служебния кабинет към Газпром. Чухме преди малко и Димитър Стоянов, разбира се, по тази тема, но вашето мнение? Не виждам такива индикации. Виждате, че имаме енергиен щаб. Има и вице-премьер, който отговаря за енергиен щаб, господин Христо Алексиев. Всички усилия се полагат, за да бъде завършена диверсификацията на България. Знаете, че това е един приоритет пред нас, да се осигурят достатъчни доставки на приемливи цени. И нашата надежда е, че това ще се случи именно чрез нови доставчици. Работи се по това усилено. Ако ме питате дали е морално да се търгува с Руската федерация, по-скоро не. Но ние виждаме, че други европейски страни го правят. Надяваме се, че няма да се стигне до там. Към вашия ресор се насочваме. Имахте брифинг буквално преди минути и там казахте, че търг на МВР всъщност забавя плана за възстановяване. Какъв е този търг? С какво пречи той и как вие ще решите казуса? Точно така. Важно е да обясним процеса, тъй като механизма за възстановяване и устойчивост и съответните национални планове са нов инструмент на Европейския съюз. Важно е гражданите са информирани. За да получаваме плащанията си от Брюксел, ние трябва да отчетем дадени резултати. По първото плащане има 22 мерки, които страната ни трябва да отчете като изпълнени. При приемане на властта миналата седмица, ние видяхме, че събрани са документи и са почти готов вид, 21 от 22 мерки за първото плащане. Имаше коментари, които са изпратени от Европейската комисия на предишния кабинет, по които ние работим, за да бъдат изчистени в оперативен порядък, за да можем да кажем, че тези 21 мерки са изпълнени. По 22-та, последната мярка, има някои проблеми. Това е един инвестиционен проект за модернизация на МВР. Това е един проект, който миналата година във версията на плана от 15 октомври, която беше подадена по време на служебния кабинет, когато пак аз бях част от него, ние бяхме извадили този проект, защото технически не бяхме сигурни дали той може да се реализира в зададените срокове. Тоест бяхме идентифицирали някои рискове. Редовното правителство е решило, че той все пак може да се случи. Проведена е обществена поръчка, но нито една фирма не е кандидатствала да участва. Тоест не е възложен този проект и по тази линия все още не знаем как да обосновем, че сме започнали процеса по работа на този проект. Работим с МВР в много оперативен порядък в рамките на следващите дни да имаме някакво решение, за да знаем как и тази мярка да бъде изпълнена. Кога ще получим първите пари, първия паричен транш? Вашата прогноза, изобщо ще бъдат ли спазени всички срокове, гладко ли ще тече процес? Всъщност, първоначалният срок за подаване на първото плащане, както е записан, всъщност всичко това е публична информация. Може да се намери на сайта EUFunds.bg, където всички граждани могат да се информират за плана. Първоначалният срок за подаване на това първо плащане беше 30 юни тази година. Той не беше спазен. За момента не идентифицираме рискове. Ние ще подадем в даден момент искането за първо плащане, след което започва процес от 2 месеца, в който Европейската комисия ще разгледа дали всичко отговаря на това, което сме заявили, дали то отговаря на индикаторите, които сме им обещали, че ще бъдат изпълнени, и тогава ще получим одобрение. Както казах, до края на годината се надявам, че тези пари ще дойдат. А по отношение на следващото, второто плащане, влизаме в една хипотеза на избори, след това формиране на правителство. Не знаем обаче дали то ще се формира. Оттам нататък има ли рискове за второто плащане според политическата ситуация, която ни очаква? По отношение на второто плащане, действително има много работа, която трябва да се свърши. Тук е важно да обясня. Второто плащане има 66 мерки, от които 22 изискват законодателни промени. Това са така тези, които бяха казани като списък от 22 закона. Те са всъщност 22 законодателни промени. Някои от тях могат да минат през един закон. Наша отговорност на служебния кабинет е да подготвим тези законопроекти, защото за момента само един е минал през парламента, други 3 са били готови, но парламента не ги е приел. Те да бъдат готови през октомври месец, когато се конституира парламента, и тогава се надяваме народните представители да се фокусират върху тази изключително важна задача, защото тези законопроекти трябва да бъдат приети. По подобен начин ние ще работим и в следващите седмици на служебния кабинет, да отключим ресурс в размер на над 3,7 милиарда лева. Това е започването на всички тези проекти, на всички тези инвестиции, които в даден момент ще трябва да бъдат отчетени пред Брюксел. Тоест, ние трябва да започнем тяхното изпълнение. Аз вече съм формирал работната група по плана за възстановяване. Там говорим, започват подбор,
конкурси, обществени поръчки, има помощ за малките и средни предприятия, които ще се развиват в следващите месеци, така обновяването, енергийната ефективност на жилищни и нежилищни сгради, важни проекти в сектора транспорт и в много други ключови сектори за страната. Всички тези неща трябва да се движат, за да гарантираме, че ще спазим сроковете и ще изпълним заложените индикатори. Това е оптимистичният вариант. Обаче не знаем какво ще се случи в следващия парламент, изобщо каква ще е конфигурацията, кой ще влезе в него. Вие вярвате ли, че наистина бързо ще се действа по всичко това, което ни разказвате? По отношение на инвестициите и проектите, това е работа, която изпълнителната власт трябва да свърши. Тоест, ние ще работим, всички министерства вече са информирани, провел съм срещи с повечето водещи министерства. Между другото, някои министерства вече вършат тази работа. Министерството на иновациите и растежа вчера беше представено и при вас. Са обявили вече процедурите за кандидатстване, така че малки и средни предприятия да могат да кандидатстват за модернизация, за дигитализация, което да намали техните разходи и да подобри нашата икономика. Тоест, каквото е в рамките на изпълнителната власт, ние ще се погрижим в следващите. Нашата цел е в следващите седмици всичко това да се движи така, че България да може да отговаря на 100% на поетите ангажименти. Това, което изисква законодателни промени, още със стъпването на парламента в длъжност в средата на октомври, народните представители от сега, го казвам, трябва да се съсредоточат върху това и да приемат тези закони. Знаете, че има някои, които няма да бъдат лесни. Закона за противодействие на корупцията, знаете, така срещна доста различни коментари. Други закони, на които аз много държа, например. Закона за личния фалит, той в момента се изготвя. Той е много важен, защото той е закон, който да подобри нашето законодателство, така че най-уязвимите групи в обществото ни, така задлъжнели хора, да имат някакъв вид защита. И много други такива закони, и народните представители ще трябва да работят ударно по тях. Въпросът е дали ще работят ударно. Очаквате ли блокаж? Те имат отговорността да изпълнят своята роля. Редовен кабинет е поел ангажиментите с подписването на плана за възстановяване и устойчивост и реформите, които трябва да се случват, да се случат. Много дълго време България някакси, може би, е игнорирала тези изисквани реформи, които от Европейския съюз са ни били изисквани. Сега има механизъм, по който ние трябва да ги прилагаме и то на време. Връщам ви към един сюжет от последния месец и половина. Парите по плана бяха урязани, намалени заради по-добри икономически показатели. Появи се едно напрежение между ГЕРБ и кабинета Петков. Кой е виновен за тази ситуация? Какво е било заложено по-назад във времето, за да се случи това? Тази ситуация стана малко жертва на политическата риторика. Аз не бих казал, че има някой виновен. Механизма, калкулацията, формулата, по която се изчисляват средствата, е била заложена през началото на 2021. Тогава никой не е знаел как ще се развива икономиката ни през 2021, за да знае какво ще бъде разделението на средствата през 2022. Има механизми, по които можем да компенсираме тази загуба, и те са новите механизми, които обсъжда Европейския съвет и Европейската комисия, те наречения пакет REPowerEU, където с оглед на енергийната криза да се предоставя допълнително финансиране именно за проекти, които вече отговарят на изработените планове за възстановяване и устойчивост, да се финансират оттам. Един друг сюжет от деня, който попадна и в рамките на правителственото заседание, и е ваш приоритет. Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Какво се прави по отношение на членството в тази организация и защо е ваш приоритет членството? Точно така, и миналата година по време на служебния кабинет, това беше нещо, с което аз се занимавах изключително много, но колегите във външно министерство са го движили също изключително професионално в последните месеци. Това е един споделен приоритет, който българското общество мисля, че не среща почти никакъв отпор сред парламентарно представените партии. Може би Възраждане, може да имат някакви възражения, но мисля, че абсолютно споделен приоритет. Страната ни трябва да продължи да се движи, за да влезе в този клуб на развитите демокрации, на развитите пазарни икономики, и ние ще продължим да се движим натам. Това ще ни даде възможност да сравняваме с най-добрите, да черпим най-добрите практики оттам и да знаем какви са верните решения. Миналата седмица се породи една спекулация, която аз лично бях доста изненадан от нея, тъй като аз още стъпването си в длъжност казах, че това е мой голям приоритет. Ние се надяваме да поканим генералния секретар на ОИСР в България, ще работим по тази тема. И тъй като трябваше да подобрим едно решение, което не беше завършило съгласователна процедура при последния кабинет, се наложи да го отменим, да стартираме отново процеса и днес да го приемем в пълна
конституционната му форма. След две седмици някъде ще съберем този координационен механизъм. Това са работни групи между различните министерства, за да се свърши работата. Ще се водят преговори по различни регулаторни рамки, по различни така, реформи, които България трябва да приложи, за да бъде готова да бъде член на ОИСР. По същия начин ще работим и по темата с еврозоната. Ние трябва, като служебен кабинет, нашата отговорност е всички процеси да продължат да се движат. За 10 седмици те не бъдат стопирани, а напротив, ако можем с още по-бърза крачка, да не изпускаме процесите, които се случват, особено в днешно време, доста е турбулентна ситуацията в света. Ние не искаме да оставаме в периферията. По отношение на еврозоната трябва да подготвим страната технически за момента, в който един редовен кабинет, демократично избран, ще реши да направи постъплението ни за членство. Какво означава технически и как работите в този момент? По отношение на еврозоната, аз ставам част от координационния съвет по членство на България в еврозоната, който се води от министъра на финансите и гуверньора на БНБ. Там има 7 работни групи, от макроикономически анализи до комуникация, до защитни механизми. Всички тези групи изработват именно инструментите, за да може да сме готови тогава, когато влезем в този период на въвеждане на еврото, когато и да е това. Например, защитните механизми. Така че в момента, в който се върви към приемане на еврото, да знаят хората, че няма от днес за утре по някакъв начин несъразмерно или не по добър начин фирмите да променят цените. Контрол, мониторинг. В другите страни има много добри практики, аз съм ги изучавал. Знаете, в балтийските страни, всъщност там нещата минаха по добър начин. Мисля, че те са добър пример за това как беше прието еврото. И ние трябва да се почерпим опит от тях, за да защитим особено най-уязвимите групи. Пенсионери, хора в по-отдалечени региони. В момента, в който се приема еврото, те трябва да са добре информирани, трябва да знаят какво се случва, трябва да знаят къде могат да обменят лева в евро, трябва да знаят, че ще има 6-месечен период, в който ще бъдат показвани цените и в двете валути, така че те да могат да правят сравнения. Ако има някакво несъобразно повишаване на цените, те могат да го докладват. По този начин Министерството на финансите ще знае, ако има някакви незаконосъобразни практики от страна на производителите. Ще ви върна малко по-назад във времето. Имаше спекулации, медийни публикации за това, че е възможно вие да отидете в проекта тогава, сега вече партия. Продължаваме промяната на Кирил Петков и Асен Василев. Знаем, че вие работихте заедно в служебен кабинет. Имаше ли покана наистина към вас? Аз винаги съм бил част от служебния кабинет през миналата година в качеството си на експерт. Отговорил съм на поканата на президента Радев, който ме е поканил именно в това качество, не като политик, а като човек, който може да поеме тази отговорност, подадения му ресор. И в този смисъл това е било винаги моя фокус. В същото време съм съсредоточен по-скоро в академичната среди и в този момент не съм имал до момента политически така, идеи. Това означава ли, че са ви поканили, вие сте отказали заради това желание да бъдете в екипа само на Румен Радев като експерт? Не сме водили разговори. Не сте стигали изобщо до разговори. Вие сте казвали във времето, че се разминават визиите ви. Как ще ги оцените тяхната работа и финала на кабинета Петков? Вижте, кабинета Петков се случи в една среда на изключителна турбуленция в цял свят. Енергийната криза, която ние от седмица коментираме и казваме, тя е реалност в цяла Европа. И в този смисъл всички тези проблеми натежаха върху кабинета Петков. Не е лесно да се излезе от такава ситуация, но трябва честно да се каже, че има проблеми. Такива проблеми има в цяла Европа. Те не са създадени от кабинета Петков, но трябва да се реагира на тях. Ние се опитваме в момента да реагираме така с един много оперативен порядък, бързо да намерим решения. Те, разбира се, бяха отчасти поставени в тази неблагоприятна среда на геополитически конфликт, енергийна криза, голяма несигурност в икономиката, така че не беше лесно да се управлява в последните 6 месеца. Не чувам критичност. Това означава ли, че може да ви видим заедно с тях в някакъв момент в бъдещо правителство? В момента съм се съсредоточил върху тези въпроси, които са от изключителна важност. Плана за възстановяване, оперативните програми, темата с еврото и темата с ОИСР. Това са темите, върху които съм се съсредоточил като експерт. Знаете, че служебният кабинет трябва да бъде надпартиен, трябва да бъде обективен и да се съсредоточи върху своята работа. Не чувам отговор. Не, вероятно няма да влезете в повече подробности. В друг проект, възможно ли в друг политически проект?
За момента не съм идентифицирал някой политически проект, към който да се присъединя. Да погледнем сега, надявам се, че имаме тази възможност, имаме, да, разбирам от моите колеги, да видим резултатите от гласуването и да ги обсъдим заедно с вас. Виждате въпроса, който беше за евроинвестициите по плана за възстановяване. 28,8% отрицание, 25,7% положително мнение, но да видим какво стои зад всички тези данни и статистика. Къде очаквате инвестициите да имат най-голяма обществена полза? 24,7% развитие на авиоспешна помощ. Наистина много важен въпрос. Кога ще имаме хеликоптери, медицински хеликоптери, които ще ни спасяват? В голямо очакване бяхме през последните години да ги видим. Знаете ли, тук виждам нещо, което потвърждава думите ми, че трябва по-ясно да обясняваме на хората какво ще се случи с тези европейски средства, как те ще отидат, за да помогнат на икономиката и обществото ни. И много ясно идентифицирам, че ето един такъв проект, който има ясна нужда от него. Хората разбират за какво биха отишли тези средства, се приема добре. Проектът за оказване на спешна медицинска помощ по въздух беше инициатива на президента Радев. Тя беше заложена в плана за възстановяване и устойчивост миналата година. Ние смятаме, че това е изключително важен проект, тъй като ние сме последната страна, която няма такава система. И ние трябва да работим, за да придвижим и този проект в идните седмици или месеци. В края на годината трябва да бъде обявена обществената поръчка. В началото на следващата година трябва да бъде избран изпълнител. И до края на 2025-та България трябва да има 5 медицински хеликоптера, плюс да бъдат обучени пилотите, тъй като това също отнема време и е много важна част от целия процес, както и да има съоръженията, където трябва да се съхраняват, така наречените хангари. И аз съм много доволен, че в текущия служебен кабинет има доказани професионалисти от тази сфера, като министър на отбраната Димитър Стоянов. Надяваме се този проект да се придвижи, защото това са истинските резултати за хората. Благодаря, дано да е така, защото през последните години дълго, както казах, ги чакахме, а все не ги виждахме в небето. Така се разделя.